Дами и господа, намираме се близо до гробището в град Дупница. Това е стръмната уличка, която води до входа и изхода на града. Съвсем близо сме до началото на град Дупница. Това, което искам да ви покажа, е една огромна дупка. 50 см дупка, дълбочина, почти метър ширина, близо до шахта, която съвсем скоро ще образува огромен кратер. На вниманието на община Дупница. Повтарям, близо до гробищния парк, близо до входа на град Дупница, една шахта, която е изключително лошо състояние около нея, втора, която всеки момент ще пропадне, огромна дупка се образувала. Време община Дупница да се поразмърда и да свърши малко работа.